Бойчев и добре дошли, приятели и граждани от Монтана. Днес сме се събрали на една малко по-различна среща. Среща, на която са присъстващи само родолюбци и хора, милеещи за родината. Нашата страна е много хубава, преодолява много тежки моменти и затова е наложително да се премахне статуквото, за да е добре бъдещето на нашите деца и на страната, разбира се. Искам да ви представя един истински родолюбец, Костадин Костадинов, председател на Възраждане и заместник председател на Възраждане, Петър Петров. И ви благодарим, че се отзоваха на тази среща, да представят възгледите и бъдещето на страната. Аз благодаря за поканата и за разлика от други срещи, на които обикновено говоря само аз, този път с огромно облегчение няма да говоря само аз, защото Петър, с който сме приятели вече повече от, не знам колко, 11. Как 11? 11 години, да. С който сме приятели и така и съмишленици вече повече от 11 години, е родом от вашия край. Той е вършец. И съответно в този случай, когато аз започна да говоря, ще му дам на него думата с удоволствие да продължи, защото ние от Възраждане можем да се похвалим с едно нещо, което... Между другото, ако отзад чувате добре, стойте отзад, ама ако не чувате, минете отзад. Има места и отпред. Да, защото има празни места. Така. Ние от Възраждане може да се похвалим с едно нещо, което смятам, че го няма при другите политически организации. А именно, че при нас действително думата съмишленик има огромно значение. Аз мога във всеки един момент да се подпиша в празен лист, който ми даде Петър и съответно да знам, че това, което той напише върху него, ще е същото нещо, което ще кажа, мисля и бих могъл да напиша аз по същия начин и с него. Имаме си огромно доверие вътре в нашата организация, защото нас това ни крепи. Възраждане е уникална политическа организация. Драги сънародници. Не го казвам с някаква куртоазия, наистина е така. Такава организация като нашата няма. Поради много причини. Първо, нашата организация е единствената истински независима организация в България. Какво имам предвид? Ние нямаме никой зад гърба си, освен своите най-близки хора, семейства, родители, роднини, приятели. Зад нас не седят олигарси, зад нас не седят икономически групировки, зад нас не седят кукловоди, зад нас не седят сенчести играчи. Ние нямаме кръгове и обръчи от фирми, нямаме клиентели. Единственото, на което разчитаме, е доверието на хората, които ни вярват. Това е първото нещо. Второто нещо, ние сме независими и в външно политическо отношение, което е много важно, защото в България всички политически партии са зависими отвън. Почти всички са зависими от американското посолство, което диктува общо взето дневния ред в България. Ние обаче, единственото нещо, което можем да кажем за себе си, е, че поставяме българския национален интерес на всичко и за нас е важен единствено и само той. Поради тази причина няма и посолство, което да ни казва какво да правим. Третата основна отлика между Възраждане и всички останали е, че ние не се развиваме като една класическа политическа партия, в която има партиен апарат, хора, на които се плаща, разходи, които се покриват, партийни семинари, на които се еде и пие с пари на партията и така нататък. Във Възраждане всички сме доброволци. Никой не получава заплата за това, което прави, включително и аз, като председател на организацията, нямам заплата. Аз се издържам от личните си доходи, работя като юрисконсулт и съответно съм и общински съветник във Варна, вече втори мандат. Нито един от нашите членове не получава заплащане за това, което прави. Миналата година ние събрахме 220 000 подписа в един национален референдум срещу въвеждането на еврото в България, който тази подписка трае по закон 3 месеца. В рамките на 3 месеца ние обиколихме цялата страна, събрахме подписи в размер на около 220 000. Всички тези подписи бяха събрани от доброволци, както наши членове, така и хора, които абсолютно не познаваме, които просто изтеглиха бланката за събиране на подписи от нашия сайт и съответно събираха подписи и ни пращаха после по почтата. Получихме включително от чужбина. Всичко това нещо го направиха хора без да получат нито една стотинка, напротив, всеки един от нас даваше. Даваше от личните си средства, даваше най-вече естествено от личното си време. Едно време нашите предци, първите възрожденци, тези, които създадоха днешната българска нация и възродиха България, за да има отново на картата, даваха много повече от свободното си време. Даваха живота си даже.
И за тях беше изключително опасно да се занимават с това, с което се занимават, а именно да будят народа. Ние, днешните възрожденци, нямаме чак такива сериозни врагове за сега и затова не се предполага, че все още сме в ситуация, в която трябва да даваме живота си. Даваме от свободното си време, даваме от личните си средства, даваме от времето си за покой и за почивка, отделяме даже включително и от времето си за сън, с една единствена цел. Да направим така, че да убедим максимално голям брой хора в България, че не всичко още е изгубено. Каузата на възраждане е точно тази. Ние виждаме ситуацията в България, а тя наистина е катастрофална. България умира със страшна сила пред очите ни, в ръцете ни с 100 000 души на година. Смятаме, че все още тази ситуация може да бъде преодоляна, до толкова доколкото ние смятаме, че в България има достатъчно голям потенциал от хора качествени, каквото да ни говори пропагандата, че ние българите сме, нали знаете, робско племе, примирени, лош материал, трябва да се сменим чипа и други подобни такива неща. Не, напротив, ние вярваме в нашия народ. Смятаме просто, че той трябва да намери своята кауза и своите водачи в наше лице. Ние създадохме Възраждане през 2014 година като едни истински българи и част от българския народ, точно поради тази причина, защото ние не виждахме, имахме кауза, но не виждахме водачи, за които да застанем. Не виждахме тези, които биха могли да поемат нашата кауза в техни ръце и да застанем за тях. Беше ни изключително трудно, между другото, поради простата причина, че всеки един от вас знае, задачата, с която ние сме се нагърбили, е изключително тежка и трудна. Обикновено в момента, в който се обявиш, че си привърженик на тази или онази политическа сила, когато не си на власт и особено когато поставяш на тежки и наболели въпроси, започваш да ядеш тоягите, най-грубо казано. За мен това специално беше много сериозен проблем, защото аз бях директор на регионалния исторически музей тогава в Добрич, работа ми харесваше много, но сърце мъжко нашко не трябва. Виждаш какво случва около тебе и въпреки, че на място, където бях, работих добре и наистина ми харесваше, аз първото ми висше образование е история, работих си работа с много любов, а както е добре известно, когато човек работи работа, която му харесва, той не работи нито един ден. За него това е удоволствие, но в крайна сметка това нямаше да оправи проблемите на страната. И затова ние, когато видяхме, че няма някой, на който да гласуваме доверие, когато видяхме, че няма някой, за който да застанем, решихме, че спасението на давещия се е в ръцете на самия давещ се. И точно тогава, поради тази причина, на Видовден, на 15 юни 2014 година, повече от 100 съмишленика се събрахме в Плиска, старата българска столица, взехме решение след доста разговори да създадем политическа организация. На 2 август Илинден, когато се навърши годишна от Илинденското въстание, решихме да направим учредителния конгрес, направихме го, след това започнахме подписи за регистрация и се регистрирахме, получихме регистрация на друг хубав мъжки празник, Петроден, на 2 февруари. Така че само след няколко дни ще станат точно 4 години, откакто Възраждане съществува като юридическа организация. Така че ние също тогава, виждайки какво се случва в страната, имахме пред себе си трите избора, които има всеки един българин, виждайки това, което става в България. Първият избор е да се примириш, да кажеш от мен нищо не зависи, навеждаш главата и приемаш, че си до тук. Повече от тук насетне нищо повече не можеш да направиш. Можеш най-много, примерно, да изразяваш недоволството вкъщи. Да казваш, че не си доволен, да псуваш пред телевизора, ама до там. Втория вариант е казваш, не, аз не харесвам, това няма да се примиря, обаче пък и не виждам смисъл да се боря, защото не мога да се боря и мигрираш. Третия вариант е казваш, аз не харесвам, това искам да се боря и се бориш. Ние тръгваме по третия път, който е най-тежкият, най-трудният, най-трънливият. Но за сметка на това пък е най-сигурният, ако естествено успеем да го извървим до края. Имаше доста сериозни притеснения сред нас самите, дали ще успеем. И тук е момента да ви кажа, че когато коментирахме създаването на политическата ни организация, аз бях против. Ние вече бяхме създали гражданска организация, Движение Възраждане. Кръстихме се Възраждане, защото просто това е идеята, която искаме да осъществим. България има нужда от възраждане. Ние искахме да търсим някакви сложни абревиатури, игра на думи, примерно като ГЕРБ, Граждани за европейско развитие на България, или разни други такива. Искахме просто с една думичка да кажем това, което искаме да направим. Тоест хората да знаят още като чуят името ни, кои сме ние, за какво се борим. Аз бях против тогава, защото знаех какво ще ми коства на мен в личен план. И второто нещо, което е това, което предупреждава в останалите хора, че има един огромен риск ние самите да не успеем. Много не е тежко и не е кой знае колко лошо, ако те излъжат и ако ти самия, примерно,
бъдеш подведен. Всеки е бил лъган, всеки е сгрешавал, всеки е бил подвеждан в политическия си избор. Няма в залата, съм 100% убеден човек, който да е гласувал за някоя партия да не е бил разочарован. И аз съм така, и Петър е така, и всеки един от вас така, сигурен съм. Само че страшното е, когато се разочароваш от самия себе си, виждаш, че ти не можеш. Това вече те пречупва душевно. И това беше голямото предизвикателство, което ние трябваше да преодолеем, и това беше нещо, което мен не спираше, защото в този момент вече наистина човек достига своя предел. Само че има една голяма разлика, която тогава осъзнах. И тогава, когато говорихме, Петър беше един от хората, които ме убедиха в крайна сметка, заедно с другите наши съмишленици. Всички те казаха, да, така един човек може да се провали. 5 също, 10 също. Но колкото повече става, ако са съмишленици убедени в това, което говорят и правят, толкова е по-трудно да бъдат пречупени и съответно да бъдат провалени. Защото силата на пръстите е една, когато са разперени, и е съвсем друга, когато се съберат в филмът. Нали така? Ние решихме да тръгнем по този път и в рамките само на няколко години успяхме да постигнем наистина доста сериозни резултати. Миналата, вече не по-миналата година, 2017, Възраждане участва на избори. Спечелихме над 1%. За първи път в историята на България спечелихме, минахме бариерата от 1%, без да имаме кампания с нито 1 лев. Кампанията ни струваше 0 лева. Това е за първи път в историята на България, ви го казвам най-отговорно, всеки може да го провери в сайта на Сметната палата. Оттам насетне организацията ни продължи да се разраства, защото ние показахме на нашия народ, че има хора, които действително си изпълняват обещанията. Първото нещо и единственото, всъщност, което можахме да направим след изборите, когато минаха, беше да изпълним единственото си обещание, което можехме да изпълним, защото все пак всички останали бяха свързани с участието ни в властта, ние не можахме даже да влезем в парламента. Беше свързано с даряването на субсидията. Може би знаете, че Възраждане е единствената организация в България, която дарява субсидията си. А ние даряваме, защото бяхме обещали предварително, че ако влезем в парламента, няма да я ползваме, ще я даряваме. Ние не влязохме в парламента, но въпреки това решихме да я даряваме. Въпреки това. Като нито за секунда не сме съжалявали за това наше решение. Първият транш, който получихме, дарихме на Националния фонд за асистирана репродукция, Държавния фонд инвитро, а след това продължихме да даряваме други суми, и сега последно преди няколко дни дарихме още 8000 лева за инвитро процедури на Фондация Мечта за дете. Направихме го, защото за нас демографския проблем е най-важният в България, защото смятаме, че това е нещо, което е наистина най-належащата ни болка и че ако този проблем не го решим, той ще реши нас. Разбира се, с нашите нищожни няколко хиляди лева, които дадахме, не успяваме и няма как да успеем да решим проблемът, но благодарение на нашите дарения са родени 27 деца. Искам да ви кажа, че за нас от Възраждане това е най-важното нещо, което сме направили до момента. Майната на всичко останало, какво сме изговорили, какви протести сме направили, какви битки сме спечелили и така нататък и така нататък. Това, че ние увеличихме българската нация с 27 дечица е най-важното, защото това е единственото, което става след нас. И трябва да ви кажа, че въпреки че числата, цифрите са много брутални, в България има 150 хиляди двойки, които са в България има 150 хиляди двойки, които са с проблеми при зачеването. Знаете ли какво направи държавата, за да реши тези проблеми? Абсолютно нищо. Нещо повече, когато ние решихме да даряваме субсидията си и го обявихме в сряда, падаше се някаква априлска дата, беше на спомня, да не беше сряда. Ние го заявихме сутринта в 8 часа. Имаше участие в сутрешния вод на Битиви тогава и го казахме. 2 часа по-късно излезе информация от Министерски съвет, извънредна, че Министерския съвет е взел решение, с което да увеличи музика, ако обичаш, че Министерския съвет е взел решение да увеличи субсидията на Държавния фонд инвитро и да я направи безлимитна, защото тя беше 12 милиона лева, пък изведнъж казаха, че вече няма да има лимит. Докато другото нещо, което казаха е, че двойките, които... също така ще махнат и ограничения на ЗОП, защото ситуацията в момента е такава, ако някой иска да зачене през фонда инвитро, има право на максимум 3 опита. Отделно на това горната граница е 42 години на жената и бройката на опитите е лимитирана от парите. Парите са 12 милиона лева. Ако има повече желаещи, чака следващата година. Отделно това самия фонд работи изключително бавно, защото му трябва около 9 месеца, за да обработи съответно кандидатурите и докато се въведе цялата тази процедура в действие, понякога за
жените, когато биологичният часовник върви, наистина е изключително драматично, защото не година, а месец, че понякога и седмици са от значение. Защо го направиха те тогава това нещо? Естествено, идеята беше да захлупят нашата новина, както споделили тогава от Министерския съвет пред журналисти, няма да позволим на Възраждане да си прави реклама. Излиза, че ако даряваш субсидията си за раждане на деца, това е реклама. Между другото, знаете ли какво се оказва? Една година по-късно Петър, който между другото води тогава разговорите с ръководството, директорката на фонда, една година по-късно отиде, когато ходи да взема отчета и пита, какво стана там? Увеличиха ли ви бюджета? Не. Същия си. Тази година аз проверих да видя дали за 2019 не е увеличен. Отново не е увеличен, същия си. Познаете дали увеличена е бройката на опитите? Също са си трил. Нищо това, което направиха, нищо това, което казаха, не направиха. Което иде да ви покаже за какви гадове става въпрос хората, които управляват държава. За какви брутални изгреди. И тук е момента вече да навляза по същество. Възраждане се е поставило за цел тотално, коренно преобразуване на българската държава. Ние имаме нужда от буквално преосноваване на България. В момента нашата страна е толкова вече деградирала, че тя даже трудно може да бъде наречена независима държава, по-скоро приличаме на колония, американска колония. Толкова е деградирала, че не може да разберем къде свършва партията и започва държавата и къде свършва държавата и почва мафията. Защото при нас е партия, управляваща естествено на предвид, ГЕРБ и така наречените патриоти. Казвам така наречени, защото те не са патриоти. Не виждаме къде свършват границите между управляващите от ГЕРБ и така наречените патриоти, между държавата и между мафията. Защото на практика те са едно и също нещо. Съответно, смятаме, че за всички тези проблеми, които държавата ни има, решението е едно и то трябва да бъде въвеждане на извънредно положение в България. Защото няма как по друг начин да разделим сеното от плявата. В България има страшно голяма корупция. Във всички нива на държавното управление. В администрацията от около 460 хиляди души смело мога да кажа, че минимум половината са корумпирани. Оставям на страна факта, че администрацията е изключително раздута и трябва да се изреже минимум 2 пъти, защото бройката на администраторите в комунистическа България, която имаше 2 милиона души повече, бройката на чиновниците, държавните, тогава беше някъде проекта на около 200 хиляди. Тогава се говореше за командно-административен модел и за номенклатура, помните ли? И ние се борихме, че тези неща ще ги махаме. И какво станало? Толкова се борихме с бюрокрацията, че увеличихме 2 пъти. Представям се, ако не се бяхме борили, какво ще стане. И поради тази причина, всички тези проблеми, които държавата ни ги има, могат да бъдат решени само единствено по този начин. Единствената организация, която има програма, която не е променяла от създаването си насам, вече 5-та година, е Възраждане. Това е нашата програма. Всеки един, който не е получил тази книжка, може да бъде да я вземе. И вътре сме написали всичко това, за което аз мога да ви говоря, но сега предпочитам по-скоро да дам думата на Петър, за да може и той да каже някои думи, а след това вече да разговаряме. Защото за нас са важни не само посланията, но за нас са важни и делата. При нас има пълно съвпадение на думи и дела. И за нас това е най-важното нещо. Защото аз в началото ви казах, ние сме независими, защото няма някой, който да ни нарежда какво да правим, не ни дава пари и така нататък. Но всъщност не е точно така. Ние сме зависими от вас. Зависими сме от вас, нашите избиратели, хората, които ни имате доверие. А вие, за да ни имате доверие, трябва да виждате, че при нас има пълно съвпадение между думи и дела. Тоест, ние трябва да казваме това, което мислим и да правим това, което казваме. Хората са изключително чувствителни по темата спазване на обещания и лъжи от политици. И точно поради тази причина ние нямаме право на грешка. Защото докато ни вярвате, ние ще сме силни. Ако ви излъжем и вие спрете да ни вярвате, ние загиваме. Нямаме друг източник на сила, освен вас. Освен народа. Освен доверието на хората. И тъй като това за нас е много важно, тъй като ние държим на него, казваме на всеки един. Прочетете и вижте това, което сме казвали в програмата си преди 4-5 години. Вижте това, което сме свършили и направили през последните 4-5 години. Вижте дали има някакви разминавания между думи и дела. Доколкото са на ресурсите, всичко съвпада едно към едно. Няма как да свършим всичко, което сме записали в програмата си, просто защото не управляваме държавата. И заради това искаме цялата власт. Тук е момента да кажа, винаги има въпрос, трябва да го изпреваря, да не се налага да обяснявам. Питат ли с коалиция ще правите ли? Не, няма. Ами ако това е цената да влезем в парламента, ми тогава няма да влезем в парламента. Майната му на парламента. Ако трябва да правим коалиция, за да влезем, ние по-скоро нямаше да си правим усилията да правим организация, защото иначе какъв е смисъл, може да отидем някаква друга партия. За нас властта не е самоцел, тя е средство за постигане на целта. Средство за постигане на целта, а целта ни е България да продължи да съществува в рамките на следващите още 100 години. Минимум.
Защото ако така пък продължават нещата както са в момента, след 10 години България няма да има. И това нещо вие много по-добре от мен го знаете и всъщност няма човек в България, който да не го знае. Единствените, които не го знаят, знаете ли кои са? Тези, за които още Ботев казва: кажи, бедни народи, кой те в тази арабска люлка люлея. Хората, които ни приспиват всекидневно и ни обясняват, че България всъщност е процъфтяваща държава. Хората, които ни казват, че България е много развита страна, че ние се развиваме по едни невероятни такива темпове, че България има ръст на населението. И това наскоро го чета, въпреки че ние намаляваме с по 100 000 души на година. Днес сме една статия в едно американско списание, изръщо на български в България, казва се Капитал, издържано от Фондация Америка за България, където ние сме обвинявани за това, че сме искали да намалим ДДС-то за храните и лекарства на 0. Това е било грозен популизъм. Искали сме да премахнем ДДС-то върху книгите и учебниците. Много грозен популизъм. Разбирате ли? Не може така. В България трябва да се плаща за всичко, пък ако възможно двойно повече, даже отколкото другите държави. Ето ги хората, които ние наричаме национални врагове. Националните предатели, които служат на други държави, най-вече, разбира се, на нашия колонизатор в Съединените щати. Това е нашия враг в момента, най-голям. Тези са хората, които ни убиват всекидневно, защото България не умира, тя е убивана. Смъртта е естествен процес при един възрастен организъм. Държавите обаче не са нито млади, нито стари. Те са или силни, или слаби. И ако са силни, няма какво да се опре. А ако са слаби, те биват убивани обаче. Те не умират от естествена смърт. Няма някаква държава, в която изведнъж да кажем хората да се събрали, да се казали: край, вече няма да сме държава, приключваме. Освен Съветския съюз, нали, ако можем така да кажем. Навсякъде винаги има или външна атака, или вътрешно сриване. Няма някакъв такъв процес, който да приключи естествено. България в момента е убивана вече 30 години. Този процес на унищожаване на нашата държава не е естествен. То е целенасочено, планомерно и методично, преследвано и изпълняван вече 30 години от хората, които унищожават нашата държава. Слугите на американското посолство. Това е. И тази истина в момента, която аз ви казвам, може да чуете само единствено от нашите уста. Никой друг няма да се позволи да каже нещо подобно. Даже напротив, когато наскоро бях в една телевизия преди един месец, национална, и казах всичко това нещо, след това на журналистите са им се обадили и са им казали повече да ме канят. Нали разбирате защо? Защото истината не може да се казва в България. Нашата тоталитарна, долнопробна американска колония не може да се казва истината. Ние обаче от Възраждане не се пресяваме да говорим. Затова и тъй като има медийна цензура върху нас, много тежка, в момента има тежък тоталитарен контрол върху медиите в България. Брутален тоталитарен контрол. Да, никой няма да се спре да говориш. Излез на центъра на Монтана и се говори. Кой ще чуе? Нали, това са медиите. Латинската дума медия означава посредник. Оттам идва и медиум, между другото. Посредник между тези, които създават новините и тези, които ги четат. Само че в България няма медии, има радиоточки, на които се налива информация от едната страна като в фуния, от другата страна се изсипва вече на хората. Хората заради това вече не гледат и не вярват на него. И ние имаме два възможни байпаса да заобиколим тази медийна блокада, която ни е наложена. Единият е този, който използваме сега, от човек на човек. Както свят светува, това е начинът. Събираме се, говорим, скоро убеждаваме и се надяваме, че ако ние сме били убедителни, хората вече след това продължават да убеждават други на своя ред. Другият байпас е през социалните мрежи. Споделям нещо, другите го четат, споделят на своя ред. Само че там пък по същия начин, тъй като те са американски, редовно ни блокират, редовно трият наши публикации. Срещу нас, българите, се води война, разберете. Води се война за изтребление. И аз на вас не искам да ви говоря много по този въпрос, защото съм в момента в Северозападна България, който е, може би, най-пострадалия край от тази война. А утре ще бъда във Видин, където пък е опитното поле на това, което ще се случи в цяла България. Защото това, което е станало във Видин, ще стане в цяла България. И ние затова казваме, че за нас Северозапада е много важен. Не го казвам от куртуазия, защото сега в момента съм тук, а наистина е така. Аз съм издавал книги по този въпрос и филми съм правил. Още през 2009 и 2010 година имам книга за демографската катастрофа, Третата национална катастрофа се казва. Отделно филм направих, после с Иван Дакев направихме един филм, който се казва Улица последна и снимахме в най-северозападните общини, в Бойница, снимахме в Брегово, в Кула и така нататък и така нататък. Така че аз знам какво говоря и за мен това е болка наистина. И това е един от моите мотиви, не само моите, нашите мотиви. Пак казвам, като говоря аз все едно говоря той, като говоря той все едно говоря аз. Нашите мотиви са такива. Ние не виждаме кой друг би могъл да ни спаси, освен нас самите. И тук голямата ни задача е да накараме хората да ни и да си повярват. Защото аз ви казвам, без вас ние нищо не можем да направим. Но пък хората сами по себе си без задача също нищо не могат да направим.
Ако се съберем, тогава вече ставаме непобедими. А хората в България не си вярват, защото на тях им се внушава, че от тях нищо не зависи. Абе, майка му стара, по времето на комунизма се обясняваше това. Човекът е една бурмичка в голямата машина. После изведнъж се оказа, че ние сме, нали, от нас зависи всичко. Ние можем, ние това нямаме. Оп, изведнъж 30 години по-късно, и ние сме по-зле, отколкото по времето на комунизма. За мен в момента тоталитарен режим, който направлява, много по-дивашки, античовешки, отколкото онзи. Защото при онзи режим населението растеше, тук населението намалява. Но това е най-големият критерий дали една държава се управлява добре или не. И когато хората не си вярват и когато те не смятат, че от тях нещо зависи, наистина нищо не може да се промени. И това е най-трагично. И затова нашата роля е да накараме хората да повярват първо в себе си, да разберат, че надеждата е в огледалото, да усетят силата си и второ, защото все пак нашата държавна теория е свободна. Все пак. И второто нещо, което е да използват възраждане като инструмент. Ние ви казваме следното. Използвайте ни, използвайте мен, използвайте него. Защото ние сме застанали отпред и нямаме проблеми с това да влизаме в битки, ако трябва да си блъскаме главите в стените. За това сме отпред. Това е цената, която ние плащаме. А ако смятате, че нещо можем да направим за вас, казвайте. Вие сте нашите началници. Спирам до тук и давам думата на Петър, за да не бъда прекалено многословен, защото знам, че и той може доста да говори. А и освен това, както казах, много вършест, така че до голяма степен мястото му е тук в момента, повече отколкото на мен. Благодаря. Както и той каза, една от причините да го накарам да насочим вниманието си към този край и към северо-западна България, защото тук е най-ясната проекция на това, което се случва в държавата, а именно това е региона с най-ниските заплати и най-ниския стандарт на живот в България. Видял съм го от опит. Демографската криза тук е най-голяма. Тук се разпространяват най-много лъжи на управляващите за последните, аз поне откакто имам съзнателен живот около 30 на години, като почна още с лъжите на правителството на Костов, че ще се построи един тунел от Петрохан. До снощи, когато гледах по телевизията, че поредната лъжа на ГЕРБ в случая, че ще има магистрала от Видин до София, се преобразува в скоростен път между Ботевград и Мездра. И виждам, че абсолютно нищо не се прави, за да се спаси този регион на България, който умира в най-бърза степен от цялата държава. И не само това, даже се предлагат и реформи. Не знам дали сте чули, че вече няма да има 28 области в България, ще има само 4 региона. Всичко това се прави, за да се прикрие статистиката за най-бедния район в Европейския съюз, а именно Видинско, Монтанско, Врачанско и така нататък. Трябва да знаете, че ако не се вземат спешни мерки, първо хората ще продължават да обедняват, всички, които живеят тук в сравнение с хората в големите градове, където се случава населението. За съжаление, Монтана не е сред тях, защото поради ред причини съм сигурен, че на всеки в семейството има член, който или е емигрирал вече в чужбина, или в най-добрия случай в София, или в, да кажем, Пловдив или в Варна. Аз самия 10 години живях във Варна, сега няколко години живея в София и държа да ви кажа, че за цялото това време съм виждал родителите само по празници. И се усещам, че живота ми вече не се нарича млад човек толкова много, но живота ми мина в странстване далеч от бащина къща. А в същото време държавата нищо не прави, за да задържи младите хора там, където да трябва да бъдат в родните си места. Да не се налага да си говоря с родителите по скайп, през Фейсбук и само по телефона, и тук да се прибират само по ваканции и по празници. Имам детенце, тази година ми се роди, баба му и дядо му, да ви кажа, го виждат само на големи празници. Не искам да е така и ви казвам, че до сега никой нищо не е правил по този въпрос. А това е част от нашата програма, именно държавата да отдели специално внимание, като спре да плаща пари под масата на нашите фирми, за да правят инфраструктурни проекти за милиарди левове, по-голямата част, които да се крадат, а вместо това да насочи парите към бедни райони като Монтана, където колкото ни обясняват, че тук има някакво производство, че има някакви заводи, и не е така.
повярвайте ми, большинството от младите хора, то вие го и виждате, че както тук, така и в целия регион не живее тук и мечта след като завърши най-много средното си образование да напусне, а и мисля, че се усеща, че поради тази миграция има голям дефицит и на учители, и на лекари, да не говорим за селата. Моето село е Пърличево, преди 20 години имаше около 300 души, сега са 20 останали. Защото нито общинските, нито държавните органи правят нещо, за да се прекрати това обезлюдяване на регионите, а то не е само обезлюдяване. Вие знаете много добре, че има една подмяна и се привилегироват и фаворитизират определени етноси в наш ущърб, което не трябва да е така, а именно държавата е абдикирала от такива малки региони като Монтана и съответно малките населени места. Аз веднъж си говорих с баща ми и питах, добре, защо това е така, баща ми? Защо държавата не обръща внимание на хората тук? И той каза ми много ясно, защото няма приходи, няма икономика, те не са важни за държавата. Важни са хората в столицата, защото първо те са като най-голям брой гласоподаватели на ГЕРБ, каквото и да направи ГЕРБ там с европари или с държавен общински бюджет, хората ще гласуват за тях. А тук, вика, в тия малки райони никой не внася някакви големи сериозни данъци, държавата не я интересува. И да ви кажа, като се замисля, че е прав, но този процес трябва да бъде обърнат обратно, именно заради това ние направихме политическа партия и искаме да вземем властта в България, за да насочим държавния ресурс именно за хората, защото все пак държавата, това сме ние, държавата трябва да работи за нас, когато стоиш в къщи и се появи спешен медицински проблем, не трябва да търсиш кой да закара на болница, която е на 50 км, където ще усъкатят. Тук, както мене преди 8 години ме усъкатиха в болницата в Монтана. Ами трябва да знаеш, че можеш да се обадиш на телефон 112, по 5-10 минути да дойде линейка да те поеме и да си сигурен, че като влезеш в болнично заведение, нито ще се притесняваш дали ще можеш да си платиш манипулациите, нито да се притесняваш, че някой, който има пари, ще те изпревари, някой ще му обърна внимание, ти ще стоиш там на едно легло, където няма да ти дадат дори храна, защото аз като съм бил в болница не раздаваха и храна тук в Монтана специално. И освен това да си сигурен, че така ще те излекуват, че няма се налага втори път да влезеш в болница, нито ти, нито твоите близки и приятели. Всичко това, за съжаление, да съществува тук по тези населени места. Видял съм го опит за мое съжаление и искам аз и моите съмишленици с помощта и на всеки един от вас, както казах последния, ние сме едно цяло, тези неща да ги променим. Не за да се замогнем ние, аз, той, вие и някой друг, а просто всички ние да усетим така един малко по-добър стандарт на живот и съответно да ни се иска да продължим да живеем тук, а не да си мечтаваме да спечелим от лотарията, да гледаме всяка вечер как някой търкал билетчета, спечели една голяма сума пари и ние си мечтаваме да сме като него и съответно да имигрираме някъде в Западна Европа, където са повечето наши приятели и съответно и мои връстници. И заради това сме дошли тази вечер не да ви говорим празни приказки, а просто да ви обясним какво правим и какво смятаме да направим, за да предотвратим това ние да изчезнем, защото, повярвайте ми, в природата няма празно място. И когато ние изчезнем, за съжаление ще дойдат други на наше място. И нашите деца ще бъдат принудени и те да са махнати тук, което ние не можем да съгласим с това нещо. Именно с това партията ни се казва Възраждане, защото искаме все пак да възродим не само България, не само малките населени места, но да възродим и вярата на човека в самия него си, че благодарение на сериозни усилия можем да спасим държавата и в частност и този край, защото всички виждаме, че като цяло загива, никой не прави нищо за това. Лъжат тези, които са управляващи, че другия мандат, ето сега ще гласувате за нас, ще направят, ами да ви кажа, направят една улица, направят един център, има някое предприятие, което има 200 души тук, 300 души тук, да, ама като се погледнете в това предприятие, повече от вашите колеги пътуват от другите населени места, защото там пак вече няма поминък. И така, полека-лека държавата се събира в големите градове и върви на умиране, което най-ясно се вижда тук. Най-бързо се обезлюдява този регион. А не трябва да е така и затова казвам, нашата цел е, когато влезем в властта,
когато вземем властта, защото, както казах, ние няма да правим полиция, един ден живот и здраве да вземем властта, ще насочи специално внимание към този регион Монтана. Това можете да бъдете сигурни, защото тук е проекция на това, което се случва в нашата хубава държава, но с лоши управници, които сега като се прибереме, ще пуснем новите 7-8 часа и пак ще слушаме обещания, как всичко ще се оправи, как ще се вдига заплатата и така нататък, но в същото време вас върху вашия гръб най-много се всичко най-много усещате. Знаете какво да се работи за 300 лева на месец, за 400 лева на месец, за 500 лева на месец. Знаете какво е в столицата да работят за 1500 лева, във Варна да работят за 1000 лева. Има разлика, която да ви кажа, трябва да бъде така поддържана изкуствено и хората да бъдат оставени сами да се оправят, трябва да имат надеждата, че има някой, който да мисли за тях. И за това те да не мизерстват, да не гладуват, да се чудат как да свършат двата края и да си изкарат на същия следващия ден. Смятам, че всичко е тотално сбъркано, специално за тези социални проблеми. Именно това е нашата цел, да ги променим. Не искам да ви говоря повече, защото каквото да ви кажа, знам, че вие много добре го знаете като проблеми. Тук виждате, че аз съм срещнал някои незгоди. Нека да направим така, че да не срещаме по-големи незгоди и да се съхраним като българи тук, защото ако не се съхраним, пак казвам, айде нашия живот иди в година, децата ни трябва да растат и ако те избягат от тук, ние да говорим с тях по скайп и по телефон само по празници, по ваканции, и това не е живот. Не искам повече. Добре, аз ви предлагам сега да направим разговор. Имаме достатъчно време за това. Ще говорим на всички въпроси. И всъщност за мен това е много по-важно, защото аз мога да продължа да говоря още доста. Имам много какво да кажа, както за проблемите, така и за решението на проблемите, което е много по-важно, естествено, защото аз смятам, че всички знаят какви са проблемите. Но тук сме събрали заради решенията. Но винаги може да пропусна нещо, което за вас е важно, пък аз просто да го изтърва разговор. Така че заповядайте. Питайте и давайте да приказвате свободно. Аз се извинявам, че запаснех. Обаче имахме шахматен проблем. Каза си генерален път и това е шахматен. И сега бих критикувал, ако има някаква организация, защото ние мисля с мои приятели да правим за възраждане организация. Нямаме организация. Да. И сега да го правим. Много се изненадва, когато се прочетох, че тук, например, Озилен, че тук има такава среща. А ние току-що направихме турнир. И с това моите хора започват в момента да се придиват по къща. Нали, когато трябва да се представим, не казват кой какъв е. Значи по телевизията, по митингите, всеки страни и всеки познава този човек. И страшно го уважава. С всеки, който го гледа. Но ще кажа едно много малко по-напред. Значи ние онзи ден, неделя, това се пада 20 беше, петне в Макреше на село, турнир. То община, да. Моля? То община даже. Да. Макреше, види сме. Да. 89 км. Хора съм. С младежкия дом, 3 отбора там и други 60 човека. И да ви кажа нещо интересно. Без да се отиваме да говорим велики работа. Ставаме в 8 часа, тръгваме до тук. Ние срещнахме целия край. Дреновец, Ружици, обещи там, така. Така, ние срещнахме 3 човека. Смейзите между 8 и 9 часа. Неделя. 3 човека на сърци. Насекъде изгушени къщи. Насекъде пълна, значи това са гробища. Гробищата пак има някакъв ред. Пак там хора, какво виждаш. А ние срещнахме 3 човека. Неделя, на 8 и 9. Аз смятам, аз не говоря на моите деца и юноши какво. Те да видят. Разбирате? Значи не трябва да се приказва. А да видят с очите си какво са. Тръгнахме си обратно. Между другото се касаеха много. Тръгнахме си обратно. Юношите горе и това. Града на Монтана. Отбор само от там. 60 човека.
20 отбора. Това са 19 партизани, убити непосредствено на... Това никой го не казва и няма да се каже. Това е месец януари 1944 година. Приказва глупости, но никой не казва, даже ти от БСП, моите хора, които не казват, има нищо не се казва, какво е станало. Месец януари, това е 40-ти пореден турнир. Юбилей. Всеки се 7 години край, 20 да става, това е глупости са, нали, но въпросът така, горе-долу се опитва да навръщаме. Връщаме се към 19 часа. Тъмно. Светът тук там е. Представете си. Петка ще се по цел село. Светът... То смешно, то няма да свети нищо. Тук там е някакво подземие свет. Разберете, нашата северо-западна България е гробищен парк. Няма какво да говорим велики битки, както се гробище, да правете снимка, не да се приказва по телевизията. Да трябва да минете само и снимки. Ние го знаме това. Така. Ние го виждаме и го знаме. Ние го знаме, също го знаме, а то се вижда, друго какво види. Няма да приказваш на децата, вижте какво. А да видим, едно време играхме по поле, не беше по поле. Кой ще среща колко попа. Сега в момента ми казах, 3 човека. Диво, като сметне там са руженици, нали това са. Няма никакво. Всичко е да разбере. И не трябва да се приказва. Трябва да се показва. Сега искам да ви кажа нещо друго, защото аз страхотно харесвам Възраждане. Аз съм БСП. Твърдо обаче от Възраждане се опитвам моите приятели да ги убедя какво е Възраждане. Става въпрос, че няма гласност, не се знае, с който се интересува от партии 1%. Всичките пари Възраждане си дава за благотворителни цели. 1 лев, той си пристига. Друга да не го казвам. Значи, как ние да го обясним на хората? Как да го обясним? Веднага ще ви кажа също. Добре. Вие леко... Извинявам се. Сега как ми упрекват? Това е моите приятели, безспешно. Нали аз съм си червен, бетонова глава. Но, как да те викат в момента БСП Фонтана разделена на 2 лагера? А го прави, знаете, ГЕРБ. Сега казват, даже и Възраждане искат да ги включат само до това да гласуват БСП. В мен трябва нещо да се измисли, вие горе, измислите, показвайте да се разбере, че имате някакви цели. Понеже сега ви опрекват, ГЕРБ ви прави некъде там, нали? Само да разбиете БСП, както и тук в момента се прави всичко възможно. Аз съм бил и знам какво става. Добре, благодаря. Само да кажа следното нещо. Почвам отзад напред, защото ми стана много интересно. Значи, аз за първи път чувам, че сме патерица на ГЕРБ, нали? Смисъл, че ГЕРБ нещо прави с нас срещу БСП. И БСП си прави там. Обикновено пък съм чувал другото, че сме, нали, че сме патерица на БСП и БСП ни използва срещу ГЕРБ. Искам да ви кажа, че също така днеска прочетох за себе си, че съм с национал-социалистически възгледи, че съм нацист, а миналата седмица прочетох за себе си, че съм сталинист и болшевик. И сега искам да ви кажа следното нещо. Едва ли има по-голямо признание за това, че една организация е независима и действително не е ръководена отвън, от тези разнопосочни оценки, плювни и клевети, които може да чуете за нас. Защото ние не попадаме в клишетите в рамките. Вие казвате, с БСП имаме еднакви цели. Не съм сигурен дали имаме еднакви цели, да ви кажа. Може би на думите да говорят като нас, обаче не виждам нещо на практика да се случва. Дори не виждам на практика да предлагат. Те в момента са в опозиция, но поне могат да предлагат разни неща. Но дори това не се случва. Ето аз ще ви кажа, ние имаме в момента готови законопроекти. Даже внесохме един преди няколко години, обаче той отиде естествено в коша за буклук. И законопроектът е следния. Преписахме го от американското законодателство. Законът е закон за чуждите агенти. В Съединените щати има такъв закон, който се казва Foreign Agents Research Act. Тоест, закон за разследване или изследване на чуждите агенти. Какво означава това? В България има организации, фондации и партии, които получават финансиране от чужди държави. Най-вече и единствено от Съединените щати през Фондация Америка за България, която е американска държавна фондация. Такива са българските, така наречени български, те не са български, защото са издържани от американци, значи са американски. Американските медии Капитал, американската медия Дневник, Медиапул, най-различни други сайтове, Терминал 3,
и разни други, които може сега в момента даже някой да пропусна. Има и нещо друго. Имаме неправителствени организации, които излизат и говорят от името уж на гражданското общество, но са финансирани от Америка. Това, което ние предлагаме в Щатите е така. Няма проблеми да отидеш да си направиш организация да получаваш финансиране от България. Но ако примерно някаква организация американска, получаваща финансиране от България, излезе и почне да говори някъде или публикува нещо някъде, трябва навсякъде да пише с огромни букви. Това е български агент. Толкова. Този закон действа от 1941 година. Ние ще направим същия закон, ще го приемем и когато, примерно, четете в някакъв от американските сайтове нещо, някаква плювня, примерно, ще знаете, защото отгоре ще пише тази медия е американски агент. Когато излезе някой майко-продавец, грантаджия, от, примерно, Института за пазарна икономика и почне да обяснява как е много прекрасна икономиката на България. Вчера имаше един такъв анализ на един идиот, който, честно казвам, името му никога не мога да запомня, който казва така: социалистическата икономика беше икономика на разрухата. България умираше бавно. А сега имаме пазарна икономика, която процъфтява. Когато го кажеш това нещо, да, всеки олигофрен може да излезе да говори каквото си иска, ние сме свободна държава, но е хубаво отгоре да пише в този случай, че този човек е американски агент. Да стане ясно какво говорят американските агенти. Хората не са идиоти, те ще могат да си направят сметка. Само че не всеки знае откъде му идва парите, нали така? Така. Когато партията Да, България и излезе и каже нещо, отдолу трябва да пише тази партия е американски агент, защото те получават финансирането. Ето това нещо ние предложихме при няколко години. Не влезе в пленарна зала. Ние нямаме депутати, БСП има. Значи, едно е да говориш, друго е да го направиш. Не знаете кой каза? Хайтов. Не смятам, че имаме еднакви цели, защото времето е показало, че нищо от това, което те са казали, че ще направят, не са го направили. Но толкова по този въпрос. Аз не ги коментирам тях, защото в крайна сметка те са в опозиция и не са главният проблем в момента на страната. Проблемът са ГЕРБ, така наречените патриоти, които ни убиват. Що се отнесе до началото, което питахте, защо не сме популярни и известни? Вие закъсняхте, аз го обясних. Защото просто заплахата, която представлява Възраждане за всички в момента в българското политическо пространство, е толкова голяма, че върху нас се слага една тежка медийна блокада. Един тежък медиен чадър. Да не ни виждате, разбирате ли? И веднага ще ви кажа, имаше един такъв момент, който аз чел съм като дете Железния светилник. Имаше там един момент, където една притча разказваше рилския монах на Лазар Голушев, когато е в къщата им. За шиника. За шиника, точно така. Нали? Един калугер седял и на пазара е имал един шиник, бил покрил с него нещо, обаче отдолу нещо мърда, но не се вижда какво има. Питай го, какво има там, той е казал, нищо. Какво има там, нищо. В един момент обаче някой минал ритнал шиника и отдолу се показал, както казал Лазар Голушев, както казва рилския монах, отдолу се показал нашия народ, едва дишащ, ни жив, ни умрял. Ето това се опитват да направят с нас в момента. Опитват се да не скрият, опитват се да ни кажат, опитват се да кажат, че ние не съществуваме никъде. И ние затова правим тези срещи, затова разчитаме на тях. Защото нямаме друг вариант. Ще видите националните предатели, американски агенти всеки ден по телевизията. Те са техни, те са американски. Но няма да не видите нас. Има обаче нещо друго, което аз началото ви казах, нали, че днес излезе една статия, където мен са ме нарекли нацист. Много ме е смешно. Ние обикновено едната седмица сме нацисти, другата седмица сме комунисти и после пак, нали, даже днес един приятел вика, кога ще става в Полша. Нали? Явно човека така има, че се захумата. Когато прочетох тази статия, се сетих за една стара максима на Махатма Ганди, който е основателя на антиколониалното движение в Индия. Той казва, всяко едно национално движение за освобождение има 4 етапа, през които минава. Първият етап, правят се, че не ви забелязват. Вторият етап, започват да ви се подиграват. Третият етап, започват да се борят с вас. Четвъртият етап, вие побеждавате. Ние в момента сме между втория и третия етап. Хем ми се подиграват, хем се борят с нас. Победата ще е наша. И ние затова, и ние няма как да не победим, защото ние имаме кауза. Ние работим без пари. Няма как да спреш един човек, който не е платен, а който отива със сърцето си и се включва в тази битка. Защото ние нямаме нищо загубено. Американските агенти и подлоги имат. На тях децата им са навънка, активите им са навънка. Те са готови във всеки един момент. Тук всички сме ходили в казармата, както гледам. Помните на времето, като се уволнявахме, какво ни даваха? Едно листче с мобилизационна готовност. Всеки трябваше да има една скатка. И като му кажат евентуално, нали, в случая на нужда, веднага трябва в рамките на няколко часа да е готов да се изнесе на пункта за базиране. И там трябваше да има определени работи. Нашите изроди имат мобилизационна такава скатка. Тоест не мобилизационна, а емиграционна. Защото те в един определен момент, когато нещата опрат
определено железокопа, те ще са готови да се изнесат веднага. Но ние ще ги намерим извън България. Обещаваме. На никой няма да простим. Всеки, който е откраднал, ще върне всичко, ако трябва и с кръв. Защото това са наши пари, кървави пари. Пари, които са откраднати от вкочените пръсти на 2 милиона души убити или изгонени извън България. Защото аз не смятам, че хората, които умряха през последните 20-30 години в България, са загинали от естествена смърт. Всеки може да е тук пример в личното си обкръжение. Той каза за себе си, аз мога да кажа за дядо ми, който, ако не бях се намесил, аз щяха да го оставят да умре от рак без да го лекуват. Защото както разбрах, лично, до тогава нямаше как да знам, преди да влезе здравната реформа на лицето Иван Костов 99-та година в действие, ако днес ви установят рак, до третия ден след установяването трябва да почнете да ви лекуват. До третия ден. Значи може да стане още утре. Знаете ли сега колко е срока? 3 месеца. До 3 месеца. За 3 месеца може да си отидеш. И това е целта. Да отидеш на онен свят, без да те лекуват изродите, защото ти, въпреки че си плащал дълги години, цял живот здравни осигуровки, накрая е по-евтино да умреш, отколкото да те лекуват. И те това искат да направят с нас и това правят. Същевременно циганина, който през живота си не е работил един ден, само е крал, като влезе вътре, без да знае даже какво значи здравни осигуровки, го лекуват. Аз съм бил в спешен център във Варна и съм си водил детето и съм виждал как идват хора, които не могат да говорят български даже, но ги приемат и ги лекуват. А мене ме питат, примерно, имам ли здравна книжка, откъде съм, защо не съм отишъл при личния си лекар, защо не съм отишъл спешен кабинет в нашата поликлиника и така нататък. Но на бай мангал веднага се вкарва, нали, пациента в залата. И почват да го лекуват и да го оперират и така нататък. Ето ви неща, които ние ще решим. Много пъти са ме питали, какъв ще ви е първият приоритет? Нямаме първи приоритет. Всичко е първи приоритет. Всичко. Няма нещо, което да го сложа на заден план. Но преди да тръгнем да решаваме проблемите, трябва да направим едно. Да накажем виновниците за тези проблеми. Ето това е нещо, за което ние се борим. Искаме възмездие за тези гадове. И ако питате нас от Възраждане, трябва да има и смъртно наказание. Защото хората, които причиниха този брутален геноцид, не виждам в историята на България човешки, нечовешки, дивашки, античовешки геноцид. Тези хора трябва да се понесат заслужено. И за тях затворът е малко наказание. Други въпроси? Заповядайте, извинявайте, аз завидях, ама... Казва се Христо Младенов, бивш учител по физкултура 40 години. Прегледах ви набързо програмата и имам някои забележки на пърстите. Сега не знам кой е писал, са помагали, особено за образование, наука и култура на 44-та страница. И по-конкретно на 45-та страница, точка 2, да се възстановят специализираните училища, техникумите. Да, аз го приемам това, да се възстановят техникумите и средното образование за професионално образование. На следващото място. Не съм съгласен с вас базата на основното образование, което отново да бъде върнато до 8 клас. Още през 2000-та година съм го казал, че основно образование трябва да бъде до 7 клас. След завършване на 7 клас държат изпити, отиват. Дали ще бъде в гимназия чужди езици, дали в техникум, дали такова, които не могат да бъдат приети, отиват в професионално училище или УТР-та, за да могат да се обучават в професия. Дали ще бъде строител, дали готвач, дали шивач, дали обущар, но това е. На следващото място. Аз също съм за премахване на делегираните бюджети на 46-та страница, защото сега става така, че се водят на списък примерно 18 човека, защото толкова трябва да бъде една паралелка, а дали са 10, дали са 12, не се знае, но края на срока винаги 18 всички няма контрол. И завършват там. На следващо място. Тук имаме предвид санкциите за затвор за родители, които не възпитават децата си. Това е много така, защото не се знае кой родител как го възпитава и колко го възпитава. Действително много малка част от родителите посещават училищата да се интересуват дали детето му ходи, дали не ходи, дали така нататък. Но тук трябва да има някаква друга мярка. Тя друга е насочена към фарпарни случаи, които родителите и остават деца си въобще не се интересуват с години какво с тях. Това са инцидентни случаи, не като практика, нали? Не се представите, че ги караме в затвора. Бил съм класен ръководител и знам, че баща на майка му не се интересува, до 12 клас съм бил, той
Това са тежки случаи, защото има наистина тежки случаи. И господин имаше, ще стигнат и този месец и няма да стигнат така нататък. Къде го видях това затвора? Чакайте, че не го виждам аз. На коя страница? Сега сме на 49-та страница вече. Тук предлагате за създаване на условия за здравословен начин за живот на младите. Момент. Само да отбележим обаче. Значи вие не сте го довършили. Аз това се чурих. 49-та Които, страница. които с действията или бездействията си ги тласкат в рамките на порока. Вижте, когато едно дете извърши престъпление, то не може да бъде съдено. Обаче родителите може да бъдат съдени. Разбирате ли? Да. И тук не може да ме убедите в обратното нещо. Защото децата са невинни. Аз не мога да съдя едно дете, че е посегнало да краде или че е посегнало да убива. Защото той е дете, то от някъде го е видял. И този, който трябва да носи отговорност, е този, който е родителя му. Не може да ме убедите в обратно. Знам, аз съм съгласен, че не може родителя му да не знае какво прави детето му. Не само да не знае, това са най-елементарните неща. Той го възпитава в този дух. И с какво се прибира и така нататък. По тази тема добре, говорим дълго с вас. На следващо място. За създаване на задължителен спорт за всички ученици. И след това тук предлагате да членуват децата в клубове. Всеки ученик да членува в клуб и накрая да носи предоставя бележка от спортен клуб, че редовно посещава тренировки или заниманията. Това няма да стане. Защо? Защото той може да не ходи там, а той си събира примерно 3-4 човека, дава им бележка и там ще му се плаща или нещо друго. Имаше си едно време секции във всяко едно училище. И всеки учител си знаеше. Днес ще имаме секция футбол, гимнастика, или ще бъдат баскетбол, шах ли, с колегата знаем, много пъти съм обудил деца и така нататък, за да се възстанови това нещо, така както преди имаше за малките деца, 4-5 клас играем в футбол. Добре, това е полезно предложение, да. Това, нали, да се възстанови. Звучи разумно, така. Без лицензии. Да. След това, за извънкласните занимания, да си има извънкласни занимания, както беше преди, но да се плаща на учителите. На учителите, нали, да води секции, да се знае. Не както сега, той идва да води тук, събира от училището група, и прави и родителите плащат по 50 лева. Ама дали ги води, дали ги обучава, къде ги обучава? Нали, той трябва да ползва салона на училището, дали ползва салона на някаква друга база. Това също не може да се плаща, имаме го предвид. И след това, тук имате, предлагате и една друга, извинявам се, че предлагате да се възстановят квартални и работнически и селски спорт. Да, едно време имаше квартален спорт, имаше си предприятията си водеха отбори, нали, провеждаха си спартакиади, първенства. Водил съм и във Варна, и къде ли не такива първенства имаше. Футболна смяна имаше, много добре знаете, ако си помните, нали, това нека да се възстанови да го има. Масовия спорт е убит. България за това няма нищо. Добре, аз само да питам. Аз тук като гледам, ние почти на всичко сме на едно мене, само една точка отбелязах, която сме... След това, нищо не предлагаме по отношение на туризма. Нали, тук, а туризма е един от основно занимание на децата. Нека да се възстанови екскурзионно туристическо летуване, както сме водили децата 15 дена. И Израил, и Спир, и Средна гора, Стара планина, Родопите, да видят, да се опознаят. Ето това, тогава децата ще видите колко добре ще бъде за тях. И последното, което е тук, казвате към колективните спортове да се насочат футбол, волейбол, баскетбол, хандбал. А гимнастика и плуване, хората са го казали още в дълбока древност, че основните спортове това е лека атлетика, плуване, гимнастика. Но ние не сме казали само на тези спортове. Казваме основно внимание. На 50-та страница, да, знам колко точка трета финансиране, на кои какво да се като и към колективните спортове изброява какво и. Извинявам се, но не само на тях. Такова, но мисля, че когато да преработите програмата си, потърсете колеги, дали ще бъде в образование,
дали в култура, дали в нещо друго, за да ви бъде по-пълноценна и по-добра. Така, веднага почвам да отговарям. Аз така, като слушам, вие със всичко сте съгласен с разлика с 3 неща, само изразихте несъгласие. Това беше третото. Там всъщност няма несъгласие, защото ние не казваме, че трябва да отидат парите само за това, а основно за това. Дъщеря ми тренира, примерно да кажем, първо тренираше плуване, сега тренира гимнастика. Нали? Сещате се, че аз съм наясно с нещата. Отделно от това, и тя е медалистка освен това, отделно от това, ние кога сме писали тази програма, не сме писали 2 души на закрито, писали сме с помощта на много ваши колеги. Обаче, както добре знаете, вие може да сте на това мнение, но някой от ваш колега може да е на друго мнение. И сме търсили златната среда. Това беше второто, нали, едното нещо, което казахте. Другото нещо, което споменахте, което го приемам, беше за секциите. Да, тук е възможно наистина като допълнение да се добави. Но по отношение на първата точка, защото само тия 3 неща всъщност маркирахте като различие, всичко друго казахте, да, съгласен съм. Което говори добре за хората, които са ни помагали при написане. Защо не сме съгласни за това основното образование да бъде до 7 клас? Защото това е една мярка, която беше направена с една единствена цел и тя е административно да се реши проблема с незавършващите и отпадащите от училище преди завършване на основно образование. Защото България беше и продължава да е на първо място в европейските държави, не в Европейския съюз, защото има и държави, които не са в Европейския съюз, ама са европейски, по брой деца, отпадащи от училище преди да завършат основно образование. Механично, с намалянето на основното образование до 7 клас се реши този проблем, като казаха на следващото метове, при нас проблема е решен. Вече не 30%, ами 10% са тези, които не завършват основно образование, което е огромна и долна лъжа. Отделно от това ще ви кажа като педагог, защото аз също съм учител, само че по история, колеги сме, аз ще ви кажа следното нещо. Основното образование трябва да е до 8 клас, защото такъв е периода, в който децата съзряват. Едно време училището почваше на 6 години, аз самия съм бил 6 годишен, като тръгнах първи клас. Така, ама сега тръгва децата на 7. Не може детето да завърши основното си образование на 14 години. Няма как. Основното образование е задължителна степен. Тя е задължителна по Конституция. Нищо, че вътре пише до 16 години, не знам защо така са решили на времето да го направят, защото при условие, че ти учиш до 18 си година, по-всъщност означава 16 години. Завършваш след това си ходиш. Второто нещо, което е разделянето на средното образование на 2 степени. Аз съм против тази егалитарна технология на мислене, която казва, не може всички да бъдат умни, трябва някои да отидат по-така на бачкатори да стават, примерно да кажем, в техникумите, да учат 1-2 години, колкото да могат да четат да пишат. Не е така, напротив. И вие като колега, който е преподавал преди още тези така наречени промени, много добре знаете, че преди 1989 година нивото на образование беше почти еднакво, дори и в техникумите в сравнение с сега така наречените елитни училища. И аз не съм съгласен да има разделение и деградация на образованието. Не съм съгласен да довърша, не съм съгласен да има средно образование, което да е в 2 степени, което пак е лъжа, защото не може да завърши средно образование 10 клас. Ние как сме подкарали, основното образование ще бъде до 6, средното ще се взема на 8. Извинявайте, това е деградация. Ние живеем в 21 век, хората вече в другите държави учат, примерно да кажем, компютри от първи клас. Ние тук вместо да завишаваме изискванията, ние ги намаляме, защото децата били прости. Откъде на къде? Ето аз, примерно, като учител по история ще ви кажа защо се възмутих на времето и написах учебник по родино знание. Защото изведнъж видях как информацията се свежда до минимум и питам защо да не натваряме децата. Отворих учебника на моите дядовци от 31 година, учебник по отечество знание. И видях, че това, което примерно моите деца учат с 2 изречения, те го учат с 2 страници. Моите деца по-прости ли са от дядовците си? Точно в тази... Откъде на къде? В часовете по физическо едно време имаше кора, гимнастика, всички видове спорт. Сега има ли? Няма. Ето, еднакво мисля. Когато почнете да откриват спортните училища и тия специализираните гимназии, математически, езикови и така нататък, защо приемат деца след 4-ти клас? Учат ги там 5, 6 и 7 клас. Защо? За да си попълват бройката. Това е нарушение на закона при това, да. А училищата, какво другите остават, защото ги идват, придумват родителите. Елата тук от гимназията, така. Да, знам. Така ли беше? Знам, така е, да. И какво ние основните другите училища оставаме без ученици? Ма нали за това ви говоря аз? Нали за това ви говоря, еднакво мислим.
И знам по география какво се учи, по история, по другите предмети и биология. Имаше ли кръжочи по химия? Имаше. Имаше ли кръжок по физика? Имаше. Имаше ли по всичко? Имаше. Сега има ли? Няма. Затова няма образование. Знам тези проблеми, ги знаем, господине, и затова ви казвам, ние мислим абсолютно еднакво и ви благодаря за всичко, което казахте, защото вашите болки са наши болки. Вие го работите това нещо, аз не го работя, защото не съм преподаващ педагог, не съм практикуващ, но пък написах учебник по история, който е най-четената книга в България за последните 100 години, защото го изтеглиха 500 000 души и повече от моя блог. Така че знам за какво става въпрос. И докато аз това ви казах, каква е силата на възраждане, вие си водите битката във вашия сектор, вие сте преподавател и професионалист по физическо възпитание. Там едва ли някой може да ви каже нещо, аз ви слушам с внимание и споделям това, което казвам. Аз съм специалист в моя сектор, аз съм учител по история. И нашата сила на възраждане е да съберем специалисти навсякъде, да ги съберем на едно място, да направим един нов програмен документ, да застанем зад него и да кажем, за това се борим, това ще наложим, когато има управление, ще го направим. И повярвайте ми, ще го направим. Заповядайте. Аз искам да кажа, че ви харесвам вашата програма и в сравнение с господина нямам претенции върху вашите изисквания и много ми харесват вашите методи. По отношение на образованието мога да кажа, че сте напълно прав. И това е. Искам да ви кажа, че ние сме тръгвайте, ще трябва да тръгваме. Тръгвайте. Подкрепяме ви напълно и много ми харесвате. Когато ни поканите Берковица, ще дойдем. Да. Не е далече, така че с удоволствие. Здравейте. Здравейте, казвам се Владимир Помушки. Имам няколко въпроса, но да започнем, понеже господин много така детайлно каза своите възгледи. Имате ли изградена система, сайт или начин, по който всеки човек, който има мнение, да може да си даде препоръки? Движение Възраждане, нашия адрес в Фейсбук. Тук отзад го има на страница. Тук отзад е на последната страница на клиса на гърба. Влизате, пишете, всичко, което напишете, може да бъде взето под внимание. Да разбирам, че няма конкретно сайт, в който да може всеки човек да се посочи. Ние имаме сайт. Имаме сайт, сайта е възраждане.bg. Но там трябва да не пишете мейл. А пък за нас по-близката и по-пряката форма на кореспонденция през Facebook страница. Не, че не може и през сайта. Както причини. Четем коментарите и отговаряме. Си мислете, че някой пише и стане така следим. Убеден съм, че всеки един човек има някакви възгледи и неговото мнение е интересно. И важно за нас, да. Ние не казваме, че сме на 100% Следим мненията, цялото ръководство следим мненията, които се пишат на Facebook страницата. Можете да си посложите мнение, ние ще го прочетем, може да отговорим по имата въпроси. Не сме отказали никога да отговорим на някой, стига да се пазва билетон. Добре, да задам един конкретен въпрос. Надявам се, че и хората ги интересуват. Видно е, че срещу България се води политика за напускане на територията, унищожаване на държавата. Не мога да разбера защо. Това ли бе въпрос? Много е простичко, сега ще го кажа, за да разберете. България е уникална държава в Европа, защото ние сме държавата, единствената държава, която има много силни исторически връзки с Русия, които са емоционални. Те не са обвързани, примерно, с някаква политическа, икономическа или някаква друга трактовка. Те са емоционални. Ние българите помним кой ни освободи преди 140 години от едно брутално робство, което ако беше продължило, щеше да ни заличи от лицето на земята. И днес щяхме да сме като траките. Щяха да пишат за нас в минало време. Щеше да има по някоя друга експозиция в някой друг музей, но не е задължително, защото аз съм ходил примерно в сръбските музеи, в днешна така наречената източна Сърбия, всъщност това са западните български земи, Тимушка крайна, Поморавието, западните Украини и така нататък, където всичко е българско до нема и къде, където и говора даже е български, и както местните хора казват, причаме по-български, по-сръбски, обаче никъде не пише за българи. Това ще стане с нас. И поради тази причина, след 1989 година, българското население беше подложено на тотална атака с цел просто да бъде изтребено. И го казвам съвсем откровено. Когато нас ги няма, решават един много сериозен проблем. Виждате, че от 2013 година в България се води една брутална антируска пропаганда, свързана с събитията в Крим и в Украина. Те видяха, американците най-вече, те го правят, те видяха, че няма как да накарат българите да намразят Русия. Въпреки бруталните антируски плювни, псовни и всякакви други гности, които може да четете. Ето, дам ви един пример
Давам ви един пример за антируска. А защо антируската е антибългарска пропаганда? Сега ще го дам веднага. Преди 2 дни се навършиха колко години, не знам, от 1944 година последната голяма бомбардировка над Враца. Знаете ли за това по време на Втората световна война американците сриват Враца? 24 януари? Да. Така. Има убити хора и така нататък. 24 убити, 250 ранени. Така. Ето той ме допълва. Аз не ги знам точно конкретните числа. Днес като бях във Враца, споменах за това нещо и един от хората, които беше там, каза: моя дядо е убит по време на тази бомбардировка. Ние от Възраждане впуснахме един плакат от това време, български, от 1944 година, където се вижда, нали, как едно детенце плаче с кървави ръце и отгоре му има американски самолет. И веднага ни нападнаха, че това било руска пропаганда, това било пълна измислица, американците никога не са бомбардирали Враца, няма нито един убит, това са лъжи, ние сме гадни, долни, руски подлоги и прочее. Защото го казваме това нещо. Същевременно прочетох, примерно, че не е имало такова нещо като американски бомбардировки над Враца, но пък видите ли, руснаците да били бомбардирали Добрич, били бомбардирали Горна Оряховица, не знам с кой така нататък. Което пък е другата, нали, лъжа, защото такова нещо няма и никога не е имало. Опитаха се да я накарат да намразим Русия. Видяха, че не става. И тогава върнаха другата плоча, да накарат руснаците да намразят нас. И тук вече е по-лошо, защото тук вече се получава, да. Защото какво се получава? Аз бях преди няколко месеца на една конференция в Прешов и се запознавам с професор Михаил Дронов, който е един от най-големите руски специалисти, слависти. Той е шеф на Института по славистика към Руската академия науки. Много висока топка учен. Говорим с него, приказваме. Сега аз съм защитил докторат по тема за един малък източно-славянски народ, русините, той пък също се интересуваше от темата. Говорим и с така вече един разговор излезе от академичната риторика и влезе в политиката, естествено. И казва: извиняй да те питам, нямаме свършим, а вие защо не мразите толкова много нас руснаците? Какво сме да направим? Нали ви освободихме? Викам: чакай, кой ти казва това? Как? Вие непрекъснато ни плюете. Кой ви плюе, човек? Той: чакай, хоп, и ви отваря. Комсомолска правда, известия.ру, вести.ру и така нататък. Нали, големите техни информационни сайти. Навсякъде препечатки. Какво казал Росен Плевнелев? Какво казал Александър Иванов? Какво казал Иво Инджев? И това са единият бивш президент, пък той преди беше, нали, действащ президент. Другия бивш председател на Народното събрание. Третия бивш шеф на Българската телеграфна агенция. Тоест това не са случайни хора, хванати от улица. Като казваме: ето вижте какво приказвате за нас. И аз му казвам: тия хора не са фактор. Ма как да не са? Те до вчера ви управляваха. Ето, спряхте Южен поток, не искате това, не искате това, присъединихте се към санкциите, така. И те казват: защо? Какво сме направили? И съответно се налага едно разочарование. Казват: ние на тези хора са неблагодарници и така. И сега се налага един такъв неологизъм за нас. Казват ни братушки и юдишки. Юдишки, нали знаете какво значи? От Юда, предатели. И когато видяха, че не могат да накарат нас да ги намразим, сега ще накарате. Същото нещо, между другото, сърбите го правиха по същия начин сърбите го правиха с България и Македония. В България царуваше и до сега все още тук да не може да се чуе, нали, убеждението: нас македонци се ни мразят. Кой ви каза, бе? Ми кагайте там, техните медии непрекъснато плюят. Ма техните медии са сръбски, бе. Знаете ли го това? Не. Ходили ли сте в Македония? Не. Как тогава разбрахте? Който българи отиде в Македония, знае какво е отношението на македонските българи към нас. Братско. Те ни смятат за все повече и повече почва да се припознават като българи и смятаме, че сме един народ. И ние сме един народ. Ама за да го разбереш, трябва да отидеш там. Защото иначе като нашите тук тъпани български журналисти, като видят нещо, примерно наплюли в сръбската, македонската преса, хоп, преписват го едно към едно. И ние си правим извода, че нас не мразят. Същата работа. Едно към едно. И целта е много проста. Нас да ни няма, тук да остане друго население. Циганско най-вече. Може и бежанци, т.е. емигранти да заселят. Разбирате ли? Това е идеята. Да ни няма. Като ни няма нас, изчезва и това, най-общо казано, русофилско, проруско отношение към Русия. И то е съвсем елементарно. То е чисто човешко. Не може по дяволите. Ние имаме различие с Русия. Никой не е казал, че имаме на 100% виждане. И ние в Възраждане сме имали становища, които са били против понякога руската политика. Защото за нас българският национален интерес е над всичко. И ако имаме противоречие с Русия, съжаляваме. Гледаме си нашия интерес. Обаче, това не означава, че трябва да бъдем неблагодарници и да фалшифицираме собствената си история. Защото който говори така, ругае гробовете на своите дядовци, плюе върху тях. По време на Първата световна война България е осеяна с руски паметници. Няма един акт на вандализъм, някой нещо да отиде да направи така нататък и така нататък.
Въпреки че ние сме в състояние на война с Русия и то заради нас, защото България предпочита да избере съюза с Германия и Турция пред съюза с Русия, Англия и Франция, въпреки че Русия предлага. Не, ние отказваме. И после, що не били нападнали? Еви, извиняй, аз сега като ударя и ти ми отвърнеш, кой е виновен, аз или ти? Давам ви ги тези примери, за да ви обясня кратко и ясно как стоят нещата. Това е. Пропагандата. И заради това ние българите казваме, ние българите от Възраждане казваме, че по-големи национални врагове от русофобите няма, защото русофобите са едновременно и туркофили, и американофили. Аз не познавам русофоб, който да не е туркофил. Който да ми обяснява, примерно, че на нас турци са най-големите приятели и Турция трябва да ни пази от Русия. За мен тези хора даже не са и хора, те са подчовеци. Изроди, които убиват нашия народ. Национален враг номер 1. Много пъти съм казвал, няма съмър да го повтарям. Отговорих ли? До някъде. Може би бих искал да включите някакъв коментар за Европейския съюз. Европейския съюз в този си вид е вреден за България, вреден е за европейската цивилизация. Но В този си вид Европейския съюз вреди на Европа. колкото и хубаво да звучи, нали, независимост, ние сами да се управляваме, това е невъзможно. Напротив, извинявам се, обаче това е пълна глупост. Кой каза, че е невъзможно? Защо, примерно, да кажем... България е Защо? окупирана буквално, както значи ще се освободим. Сърбите как се справят? Добре, ето, благодаря. държавни Петър, институции. току-що ми. А Сърбия как може да е независима държава? Значи сърбите могат, ние не можем. Ще са по-малко от нас като територия, по-малко от нас като население. Защо, бе, господине, мислите по този начин? Защо мислите, че ние сме независими? Ето, затова правим тези срещи, затова обясняваме на хората. Ако така мислите, ще бъдем зависими и окупирани до края на живота си. Моля? Не мисля, искам да чуя вашия отговор. Ами аз ви казвам, можем, ама вие казвате, не сте съгласен, казвате, няма как, не можем да сме независими. Може да ви провокирам, да ви какво ще кажете. Казвам ви, може и трябва. И трябва да бъдем независими. А между този триъгълник Америка, Русия, Европейски съюз, защото ние, колкото и да сме независими, каква е позицията за Европейски Казах, съюз? нашата позиция е, че Европейския съюз в този си вид е вреден за Европа, вреден за европейската цивилизация, вреден за България. Защото той унищожава европейската цивилизация, унищожава християнската религия, унищожава европейските народи, унищожава белите народи, дори ако щете. Как да ви го кажа по-директно? Подпомага претопяването на Европа. Той превръща нашия дом в кочина, бе. Европа е нашия дом. Ние, българите, сме създатели на европейската цивилизация. Според Арнолд Тойнби, който е един от най-големите световни медиевисти, има 12 човешки цивилизации, които човешкото племе е създало в своята история. Една от тези 12 цивилизации е славяно-византийска цивилизация. Тоест, европейска цивилизация има два клона. Източен, славяно-византийски православен, западен, латинско-германски и католически и лутерански протестантски. Това са двата клона на европейската цивилизация. Ние като създатели на една от тези 12 цивилизации, като създатели на източния клон на европейската цивилизация, имаме отговорност към Европа. И аз смятам, че ние точно трябва да поставим този въпрос, защото ние в момента имаме отговор. Ние в момента сме на вратата на Европа, бе, хора. Да не забравяме, че на изток от капитан Андреево почва смърдящата Азия. Да не забравяме, че ние сме на вратата на друга цивилизация, на друг континент, на друга религия. Ние вече 1400 години браним Европа. Първата битка на исляма на европейска територия е 717 година. 718 година, когато хан Тервел разбива 30 000 на арабска армия при Сергия. Моля? Първата е 17-та. 17-та е... Първата. 717 година обсажда Цариград. Втората е разгромната вече. Добре, мисълта ми е следната. Ние в този си вид, членувайки в Европейския съюз, обричаме България на гибел. Или Европейския съюз трябва да се реформира, или просто трябва да се разпусне, както се разпусна Съвета за икономическа взаимопомощ. СИФ. Източния Европейски съюз. Други въпроси? Сега е момент, питайте. Какво е решението на златните концесии? Мен ме интересува. Много просто. И офшор. Много просто. Във всяка една, значи хората казват, концесии не трябва да има. Напротив, няма нищо лошо в концесиите. Концесиите ги има навсякъде, във всяка една нормална държава. Има ги в Съединените щати, има ги в Русия, има ги в Китай. Само, че има една малка подробност. При нас концесионната такса е 1,8%, а в Съединените щати и в Русия е 50%. Аз ви казвам следното нещо. Ако ние управляваме държавата, Дънди Прешъс, които точат златото,
ще трябва да плащат 50% концесия. Ако не им харесва, концесията се прекратява. Точка по въпроса. Защото сега пък много хора казват, ние ще изгоним концесионерите и ще се го добиваме сами. Да, но те забравят, че този да го добиеш злато все пак си има разходи. И накрая, като теглиш чертата, ще се окаже, че същата работа. За нас като държава е без значение дали ние ще получаваме, работейки сами, да кажем, едни 500 милиона долара годишно, или ще ни ги дават в края на годината, като концесионна такса. Така или иначе в двата случая се работи. Въпросът е кой управлява процеса. 50%. Знаете ли, между другото, гледах наскоро в Нигер, има уранови мини, гледах колко е концесионната такса там. Не. 3%. Ма при нас е 1,8%. Все пак Нигерия е бивша френска колония. В центъра на Африка, в Сахара, държава една от най-бедните света. Една от най-бедните държави взема 3% концесионна такса. Ние, богатата, процъфтяваща България, европейската, евроатлантическа и прочее, вземе 1,8%. И отделно това, там се добива уран, тук злато, нали? Няма база за сравнение. Така че това е решението. Аз пусках... С техните камъни по тяхната глава. Писмо пуснах до демократията в София да ни предоставят концесионни договори и те ми отказаха, защото било търговска тайна. Не, то се знае. Знае се, но вижте, ето това е. Значи един човек, примерно да кажем вие, се бори сам, поиска нещо и така нататък. Това му се отказва. Ако обаче една организация поиска и ако на нея се откаже, тогава вече става сериозен скандал. И после тази организация, като дойде на вас, ги привиква тези и им казва това, което Путин на времето каза на олигарството. Или спазвате правилата на закона, или понасяте тежестта на закона. Нали? Помня тогава какво случи. Някои емигрираха, други бяха затворени в затворите и в крайна сметка Русия започна да върви напред. Това е. Също нещо трябва да стане в България. Да вземем пример. Поставяме националния интерес на всичко хора, разбирате ли? Значи, има един такъв анекдот, който се говори за Давид Бен Гурион, който е един от основател, не е един от основател, той е бащата на съвременната еврейска нация. И вече на преклонна възраст, той вече, разбира се, нали, депутат до последно, но доста възрастен и така нататък. И в един момент бил заспал в Кнесета, еврейския парламент, и трябва да се гласува. И те го, нали, така с уважение побутват и казват, господин Бен Гурион, имаме гласуване. Как ще гласувате? И той казва, кажете ми кое е добро за еврейския народ. Друго не го интересува. Аз мисля по абсолютно същия начин. Ние от Възраждане мислим по абсолютно същия начин. Нашия ориентир, компаса сочи винаги на север към полярната звезда. Нашия ориентир винаги трябва да бъде къде е българския интерес. Дали той съвпада или не съвпада с американския интерес, с някой друг, те няма никакво значение. Поставяме българския интерес над всичко. И ако някой не е съгласен с това, ще си понесе отговорността. В нашата държава ще спазват нашите закони, защото това е нашия дом, а в нашия дом, вкъщи, ние решаваме какво да се случи. Гостите ни ще бъдат посрещани и ще бъдат гостоприемно обгрижвани, но докато са гости. Ако дойде чужда фирма да работи тук, ще се съобразява с нашите закони. Ако не се съобразява, заминава си, като преди това ще понесе и санкции. Защото ние не сме разграден двор. Всъщност ние сме в момента, нали? Но въпросът е как трябва да бъде. Ако ние управляваме, така ще стане. Дайте ни тази възможност, хора, казах в самото начало. Дайте ни тази възможност, използвайте ни като инструмент и повярвайте ни, нямаме търпение да го направим това нещо. Нямаме търпение. Заповядайте. Американската база. Вън. Прекратяваме договора вън по най-бързия начин. Пари и ги ползват. Вие знаете, че те са уникален случай. България не получава една стотинка. Вън! Значи по договор в момента... между другото, чакайте да кажа нещо интересно, понеже говорим за американските бази. Нали помните, че имаше... Майната им нуващите бази, аз ходих там, мисля ли да покажа снимки? Знаете ли какво пише? Знаете ли какво пише в тези съвместни съоръжения? Знаете ли кой закон действа там? Закона за отбраната и сигурността от 1951 година на Съединените щати. Там българското законодателство не действа. Там може съвсем легално да дойде някой американец и да ме застреля като куче отвън. Не вътре на територията на базата, отвън, защото има охранителна зона, където ти минаваш с колата си, обаче на табели пише забранено снимането, забранено спирането. Аз, разбира се, с крач снимах, чаках да никой не даде жалко. Но тези американски бази, нали имаше
патриоти, които обясняваха как трябва да бъдат премахнати и така нататък. Миналата година, знаете ли какво стана? Изтече срокът, който беше от подписването на договора, от така, който договор трябваше да бъде след това преподновен автоматично, ако нито една от двете страни няма никакви забележки. България се управлява уж от патриоти. Никакви забележки, мълчание и договора беше автоматично преподновен вече безсрочно. Тоест, те може да са следващите 100 000 години. Освен ако едната от двете страни не пожелаят с писмено произвестие една година по-рано да го прекрати. В момента, в който ние управляваме държавата, от първия миг, това ще е едно от първите неща. Едно от първите неща. На първия, втория, третия ден. Първото, което да не е на първия, на втория, третия ден, това ще е едно от първите неща, които ще подпишем. Айде референдум. Защо е нужен референдум? Аз ви обяснявам. Това се прави с просто предизвестие до другата страна. И край. Да ги ползват без пари. Вън, значи искам да ви кажа друго. България никога не е имала чужди военни бази. Даже по време на Първата световна и Втората световна война, когато сме окупирани от Първата световна война от Англия и Франция, а Втората световна война от Съветския съюз и нали, символично от Англия и Съединените щати тогава, нямаме чужди бази. Няма. Има малки количества съюзнически контингенти, но те са разположени в българските казарми, заедно с българските военни. Нямаме чужди бази. Дори по време на съветския режим, 1944-1989, нямаше съветски бази. Сега има. Все пак аз искам това, който ви говорите, да се изясни на тази, която е улицата. Защото вие сте БСП и вие говорите доста интелектуално на висок език. Само да ви кажа... Да, на висок искам да бъда съвсем прилезен. Между другото, извинява се, как ще говоря на един език. Нали знаете кой подписа договора за базите? Не е за базите. Не, само да подсетя. БСП подписа договора за базите. Да припомним. Списък на най-богатите българи. И трето, вие можете ли да ми кажете от депозитите? БНБ го дава. И аз дълъг. Се пресъщето е дълъг. И ще каза, че един депозиант взима 100 000 лева без уикенд, само депозити на месец. Само на месец. Това никой го не казва. Дали са без доброто внимание. Депозитите, не говорим за другите. Има 100 завода, 500. Съгласен съм, ще ви кажа. Само Елена Йончева. Взеха изделих 5 милиарда. Те нещо говорят за 200 000 и 300 000. Разделете 5 милиарда, да видите, тя източила, например, на КТБ за един лист хартия. Разделете го 5 милиарда на тия 200 000. Само да ви кажа. И това все пак искам да това като... Така, за офшорките само да кажа следното нещо. Ние сме категорично против български, особено пък индустриални производства и ключови сектори да бъдат в ръцете на офшорка. Между другото, в България има механизъм. Нали, Петър Юрист, той може още по-добре да ви го обясни. Той аз съм юрист, но той е по-добър от мене. Че в България има механизъм, който може да забранява сключването на сделки. Ние смятаме, че офшорки не трябва да придобият бизнес в България. Точка пробва. Между другото, това се превръща постепенно и в политика на Европейския. То се превръща постепенно в политика на Европейския съюз. Само че забележете нашите гадове какво правят. Когато им отърва, казват, той Европейския съюз го налага това изискване. Когато обаче ние им отърва, мълчат и понеже тук в България никой не говори какво се случва в центъра на Европа, примерно в Брюксел, Страсбург, и мълчат и чакат никой нищо да не каже. А някой покаже, при условие, че медиите са техни, те ги контролират на 100%, пак няма да се забележи. Някой Путин има 250 милиарда в офшорка. Тук беше... Не знам, аз не съм го чул, сега аз го чувам. Знам, че, вижте, не ме интересува, ако ще е 250 трилиона да има. Мен ме интересува, че Бойко Борисов има 3 милиарда. Това е важното, защото Путин, ако е крал пари, той ще е крал от руснаците да се оправят. Ама Бойко Борисов краде от нас, разбирате ли го? Да си гледаме нашата паничка. Тези изроди трябва да понесат отговорност. И каракачановци, и всякакви още други отрепки. И резултатите са Северозапада. Ма не само в Северозапада. Вижте, аз съм от другия край на България. Аз съм от Варна, обаче родителите ми са от добруджанските села. Битува разбирането, че видите ли Добруджа равна, богата и така нататък. И искам да ви кажа, понеже аз съм се занимавал с демография, казах, имам книги издадени по въпроса,
Правих наскоро една книга, още не съм я довършил, защото тия обиколки просто не остава време. Книгата се казва Добруджа между 1916 и 2016. 1916 година Стоян Романски прави една невероятна етнографска карта на Добруджа и всяко едно село описва с колко българи, турци, цигани, нали, и така нататък вътре население има. Като съответно има и бройката като цяло. И аз направих сравнение между 15 и 2015. Резултатите са катастрофални. Населението е по-малко отколкото тогава по селата. Искам да ви кажа, че в нашия край има села с по 1-2 души жители. Обиколени от прекрасен, невероятен чернозем. И това, което го виждам тук, което съм го виждал, примерно в Бойница, също нещо съм го виждал и по нашия край. Тоест, вие казвате Северозапада, цяла България умира. Просто тук процесът почна най-рано. Не знам, може би са го избрали като някакъв полигон. Аз това ви казах в началото. За нас Северозапада е много важен. Не го казвам от това, защото съм в Монтана. Утре ще бъда във Видин. Просто за нас, ако ние не решим проблемите на Северозапада, няма да решим проблемите на България. А ако тук се провалим, България ще умре. От тук трябва да почне. Това е истината. Други въпроси? Мнения, съображения, препоръки за... между другото, както каза човек, всеки един от вас може да ни търси, може да ни дава съвети. Ние сме хора, следователно грешим. Няма безгрешен, само един е безгрешен. Разчитаме на вас за обратна връзка, но най-вече разчитаме на вас за помощ и подкрепа. Казвайте това, което ние си говорим с вас, казвайте му на висок глас. Казвайте му на другите хора. Ако някой иска връзка с нас, най-лесното нещо е това. Моят телефон е достъпен, мога да го дам на всеки, стига да го поиска. Отделно от това, в интернет, през Фейсбук и през нашия сайт, всеки може да пише. Аз самия също имам личен интернет сайт, където пак може да се влезе в контакт с мен. Само който не ме е потърсил, само той не ме е намерил. Да, извинявай се, Петър, иска нещо да кажа. Последно аз да ви кажа, вярвайте на това, което ние ви казваме в очи в очи. Вярвайте неща, които говорят и ще чуете те първа за нас, като казва човека, когато сме ще да играем с БСП, как че няма въобще организация, и така нататък. Те първият избори, те първа ще се опитват нас да ни обмаскърят, защото сме единствената опозиционна партия, която наистина мисли за доброто на хората, които я подкрепят, и сме сигурни, че не само ще продължи да бъде налаган така тежко този голям медиен покупак върху нас, а освен това ще се опитват и да ни маскарят, така че комуникирайте директно с нас и вярвайте на това, което ви казваме. Ние затова правим тези срещи очи в очи. Не знам колко ръководители на политически партии идват на крак, за да говорят очи в очи с вас и да ви кажат техните мисли и възгледи. Така, знам защо го казвам, но просто ни вярвайте на това, което го казваме ние, а не на това, което някой друг ще ви каже за нас, че ето Възраждане, те първо ще вляза в полиция, ето ни ви казваме, никога няма да влезе в полиция, ето Възраждане, изхарчили субсидията за себе си и си накупили примерно Мерцедес и така нататък. Не. Сметната палата сега в момента, комисията за отнемане на престъпно придобито имущество, има публичен регистр, където ние всяка година пускаме отчет за всяка една стотинка, която ние получаваме от държавата като субсидия, така че не може една стотинка ние да изхарчиме без да вие да имате ясна представа къде отиват тези пари. И така нататък и така нататък. Ще се опита да ни маскират за следващите два избора, които идват за Европарламент, сега май месец, края на май на 26 и края на септември, началото на октомври за местните избори. Но пак казвам, вярвайте на нас, търсете ни, търсете обратна връзка с вас, с удоволствие ще отговорим, просто имайте предвид, че Стана ми смешно, като каза нали, Петър, че тук какво идва на как. Ще ви кажа защо, защото аз в Видин ходя сравнително често, имайки предвид откъде съм аз. Да кажа 3-4 пъти в годината. Съответно, сега като стана ясно, че ще идвам пак и журналистите питали нашия председател в Видин Валери Срак, там имаме структура. Костадинов, да не би случайно да има някаква роднинска връзка тук във Видин, че толкова често идва. Те до толкова са отвикнали хората някой да ги посещава и да им обръщат внимание, че търсят някакъв друг мотив. Разбирате ли? Как да му обясниш, че нищо общо няма с Видин? Освен това, че този град е важен за нас. И им обясних защо много пъти. И не само, разбира се, но важен е целият край. Добре, ако няма други въпроси, много ви благодаря за това, че дойдохте. Да не ви задържаме. Да питам нещо. Да. Искаме да направим структура в Монтана. Ви направете си. Как е
Сега може. Сега не. Значи, събирате се инициаторите, които искате да направите, правите, да кажем, едно събрание помежду си, решавате, да кажем, примерно 10, 15, 20 души ще правите организация. Казвате си, че сте сериозни, защото знаете, който влезе в Възраждане, влиза за да дава, не за да взема. Доброволци сме, само натъртвам го. За нас структурите не са самоцел. Аз предпочитам да имаме 1000 самишленика, отколкото 20 партийни члена. Така че за нас е важното да имаме хора, които да знаят, че са дошли тук с кауза, с мисия, да работят за общо благо. И не го казвам като някаква такава мантра. Той е така, действително, ние всички това правим. Защото като направим организация, тя вече представлява нас. И ние трябва много внимателно да гледаме на кого даваме името си. След като стигнете до извода, че искате да сте част от Възраждане, обаждате ми се на мене. Аз идвам в удобно за вас и за мене време. Правим учредяването, което минава по абсолютно простичък начин. Избира се ръководство от 3 души, председател, заместник-председател и секретар, които си избират местните хора. Аз не ги познавам, няма как да знам кой ще бъде. Аз давам едно пълномощно на избрания председател. Всички документи се попълват в 2 екземпляра. Един за ръководство в София, един за ръководство в Монтана. И след това вече имаме учредена организация в Монтана, която организация в Монтана ще решава какво точно ще прави Възраждане в Монтана. Какво Възраждане в Монтана ще прави, ще зависи от Възраждане в Монтана. Аз не съм от тук, не ви познавам. Не сме Бойко Борисов. Да, няма някой да се обади да каже преди това направи. Естествено, нали, няма да се прави коалиция с никого, нито на местна почва, нито национална. Това национална почва, което въжи за местна, обратното. Оттам насетне вече вие сте на ход. Имате инструмента в ръцете си, действайте с него като с оръдие за труда. Както намерите за добре в името на народното благо. Това е. Да се познаваме между себе си, сега какъв актив да бъдем единството, което познаваме. Поверете, ние така сме тръгнали, ние се познахме с Костадин, се запознахме след една среща, която аз отидох на една среща 2008 година, февруари месец. Той седна до мене, после се запознахме за срещата, поговорихме си и така станахме с заклятници в борба. Така сме тръгнали и ние не сме се... Сега, ви казвате, не се познаваме. Спираме сега да говорим. Спираме и записа, минаваме към неформалната част. Ставате и почнете да си говорите помежду си. Ако искате, разберете се още днес, да се съберете, примерно да кажем след 10 дена, да си поговорите пак, заедно. Ако искате, после се събирате отделно. Както прецените, това вече се оставя единствено изцяло във вашите компетенции. Вие сте прав, не се познавате помежду си, ма аз не ви познавам. И няма как сега аз да ви събера да ви кажа, хайде направи това, направи това. Не, със сигурност,